Здравейте хора и добре дошли в новия ми влог. Започвам го от тук. Както виждате, не съм вкъщи, аз съм направо на морето в хотела в Кранево. Нарочно не ви снимах там с автобусите и пътуването, защото реших, че няма смисъл и все пак в миналия влог сте видяли част от пътуването, така че да. И в момента се оправяме и ще ходим на басейн. Аз съм на тераската и чакам. И общо след това днеска със сигурност ще ви снимам още. Включвам се пак да ви кажа за ето тези от миналото видео. Само тези двете ми станаха и то защото се разпъват, а другото с камъчетата не се разпъва. Така хора, сега, понеже много ми се беше развалила прическата, понеже много ми се беше развалила прическата, сега ще си направя нова. Така, прическата, която направих, ще ви оставя ето тук снимка, скриншот от видеото, как трябва да изглежда. Аз ще правя по друг начин, защото не мога по този от видеото. Така, после ще си оправим бетона. Първо си върсвам косата на опашка. Така ми чука ръкото. Добре. Не знам как успях да я върша, обаче успях. Така, след това самата ластичка слиза малко надолу. Ето така. И самото такова влиза. Видеото е от Инстаграм, така че аз май не искам да направих по друг начин, обаче сега ще се пробвам по този, ако не... Добре, хоп. И същата хоп. И понеже не искаме да стърчат, слагаме и фуркети, като аз слагам 3. Вие ако искате може и повече, може и по-малко. Фуркетите също го прави по-здравен. Много обичам на прически да се слагам фуркети. Мама ми обича, каза, че се слагам твърде много. Но аз обичам. Добре, така, то няма да ви снимам как го правя. И сега ето така, за да може с този вятър, не знам каква прическа съм тренала, обаче ето така, за да може малко да прегладим косата. И общо сето това е за сега. Чао! Хора, тук що се върнахме от басейн, както и може би си личи. Нагледайте бретона ми, после ще го правя. Изкарахме си добре на басейна, намерихме една гривна, но след време, гривната беше от тези, които са като на Пандора, обаче не беше истинска на Пандора, но след време две момичета всъщност дойдоха и си я потърсиха и ми я дадохме. И общо взето това се случи. Сега като се прибрахме, ядохме малко. И да, ще ви кажа, ако се случва още нещо. Хора, значи в момента другите отидоха на вечеря. Аз не исках вечеря, понеже вече сме били в този хотел и не ми харесва. Аз съм по-претенциозна. И си купих храна и сега ще се направя сандвичи. Пуснахме на телевизора край реката, тъй като не сме гледали отдавна. Знам дали казах, но се изкъпах и сега се седя и общо взето да, ще се направя сандвичито. Не са сандвичи и продаваха хляб, обаче на половината на опаковката. Ценно. Да, разбрахте ме. И си взех и топено сирене. И
И общо взето това е, но аз обичам топено сирене, така че да, седнала съм на хавлията, тъй като мисля, че може да съм мокра, понеже не ми се изкъпих и след това. Сега бяхме до един супермаркет и купихме някакви неща и ще слисаме и също ще купим някакви неща. Общо след това и ще ви снимам какво точно. Чакай сега. Айде, боксерки. Май прасенце. Ето ръки, розови блестящи. Има ли дупчета да се слага на химикал? Да, има. Има много голяма. И блестящо и е розово. Хора, купихме си слушалки с кабел, които ще използвам след малко. Това магнитче, имам подобната от Албена. Тази гривна. Това. Още една гривна, но по-различна, дето са като тези, дето имитират Пандора. Тази гривна. Това герданче. Този гердан. Ето това, което видяхте какво е, но пак ще го покажа. Така. И е розово и едноръки е блестящо. И тук може да се сложи на молив. Този пепелник на мама. Воден пистолет и тази топка, която става и за вода, и мама ни направи общ подарък. Реално ние ще я ползваме сега за вода, но после са вкъщи са кучетата. И общо след това купихме. И сега мисля да се преоблека, ще ползвам слушалките и по-рано ви казах, че си купихме храна, ще изям единия снак, с който си купихме и ще гледам нещо. Здравейте, хора, сега е ден 2, както може би сте разбрали. Преди малко станахме, другите отидоха на закуска, както знаете аз нямам включени хранения, не исках. И затова аз ще закусвам. Сега ще ви покажа какво. И след това ще ходим на море. Сега закуската ми снима. Така, закуската ми е този круасан, който вече почти никъде го няма в Добрич. Милина. Ето това е плодово мусче. Не знам защо, но аз много обичам такива мусове. Търсих на Коинс, понеже знам, че са много вкусни, обаче нямаше. И кефир. За първи път ще пробвам кефир. Аз като си го снимам, мислех, че е плодово мляко. Мама каза, че има подобен вкус. Добре, май е добре. Той май трябва да е произведено на 9.6.25, защото... Аз не съм единствената, дето преди да пие някакъв млечен продукт, му гледа срока на годност. Проблема е, че тук не виждам друга дата. До...
9, 6, 25. Това е преди един месец. Пише, че е без добавена захар. Което е добре. И пробвам го. Сега ще видим дали е добре. Вкусно е. Да, има вкус на някак се едно по-гъсто плодово мляко. Нали, от тези разпитите. Усеща се наистина, че няма добавена захар, така че ми харесва. С ягода е, което аз го избрах в случая. Но ми харесва вкуса на ягодата. Не е твърде силен и изкуствен. Сега ще пробваме това с ягода. Мушче като мушче. И то се е супер. И това също имаше други вкусове. Но аз взех ягода с ябълка. Сега пробваме круасана. Ето го. Аз ли съм единствената деца мачка круасаните? Те са ми по-вкусни някакси. Ето го отвътре. Пробвам го, въпреки че доста добре му знам вкуса. Уникален е. Добре, доволна съм от закуската, която съм избрала. Това беше за сега и вече, когато тръгваме за плажа, ще ви се включа. Чао! Машина до правої сторони, всі прижимаємося. Не падай. Добре. Така, хора, сега ще направя едно обобщение на деня, понеже не съм снимала много. Сутринта станахме, другите отидоха на закуска, аз се закусвам тук. След това отидохме на море, флага беше червен и затова, нали, пак влязохме, понамокрихме се, обаче също така ме заровиха в пясъка. Седяхме на плажа, след това отидохме на едно заведение, хапнахме за обяд и се прибрахме в хотела. След това тук си починахме. Аз гледах първи епизод на къщата на инфлуенсърите. Общо взето за участниците още нямам изградено мнение. Да, най-вероятно ще направя, може да направя някакво отделно видео, ако искате, или като е свършила къщата, или всеки участник като отпада, мога да направя шортове, какво мисля за него. Добре, тази идея си я запасвам. Така, и сега, не сега, другите отидоха на вечеря, аз вечерях, след това излязохме и се поразходихме. Взех се една бъбъл кофарета, ето тук ще ви оставя снимка как изглеждаше, вие сте я видяли вече. И се поразходихме. Отидохме до супермаркета и взехме, освен ето такива шоколади, и след малко ще го пробвам на шорт, който ще го кача, естествено.
И сега се прибрахме в хотела, постояхме малко в градинката на самия хотел и общо за това се включвам да ви направя едно обобщение. Взехме студен чай и общо взето е това. Сега ще снимам шорта с шоколад. Хора, вече е ден 3. Сега другите отидоха на закуска и аз ще закусвам. Днеска пак ще ходим на море, този път мисля да ви снимам малко кадри. Също как ще идва, сега ще отидем на море. И общо взето това е, което мога да ви кажа сега. Измолявайте състоянието на косата ми, но току-що се събудих. И да, ще ви снимам по-късно. Също така, вчера взехме ето тези витамини. Да, смуча един от тях. И в добрите също ги имам, но само с ягода и с порбинка. Пък сега сих с манго. И много ми харесват, по-кисели са от другите, но аз много обичам кисел, така че много ми харесват. Ще закусвам ето това. И понеже нямам лъжица, събрахме то, ще закусвам, ще умеем с ножче. Сега. Като малка много обичах да си имам такива. Само че сега съм маленко лото. Така. Сега ще го разпъркам. Така. Ще го сложа върху това. Така, хвърлям боклуците. Доизмучвам си витамина. И общо взето ще го ям. И общо взето това е, ако реша, че съм гладна, имам от една финика и едно пеносина, така че мога и от него да ям.